Ела насам, маме. Бягаш самичка ли плуваш? Хайде, плувай, плувай. Каката плува, да. Ела насам. Айде, плувай. Виж го това момченце как плува, като него плува, така. Виждаш? Виж как плувате. Айде. Айде и ти като него плува. Така. Хоп, хоп, хоп. Айде. Айде. Махай с кръчето. Махай с кръчето. Гледаш ли какво снимат? Да, бе ли? Сега вече сме. Яна, ела насам. Тати е под водата, мама. Тази е мръсна, как ще я пиеш?